И здравейте хора, аз съм FermerBG и както виждате днес съм ви приготвил едни 11 кейса, които ще отворим. Та нека започваме с първия. Съжалявам ако чувате много силно звука, ама съм с слушалки, би трябвало да не се чува. Малко ми лаги, съжалявам. И първият кейс. Haunted Maokai. Добре, имам Maokai. Може и да си го взема. Ако събера, зависи колко е. Нали, Orange Essence мисля, че беше. 3 Championship Jewels. Това е за тази иконка. Благодаря, Рито. Окей. 320, този мога, или това ти даваше. Апгрейд, скоро ще мога да го апгрейда. Ако искам да, то не е задължително. Така, нека пристъпим с втория чест. И това не мога да го произнеса. Мариус Владимир. Як скин, аз мисля сега да събирам за Владимир, така че това също е добре. И 3 Championship Jewels. Още 1-2 кейса и ще можем да си направим тази иконка. Трети кейс. Нека видим. И Саян, омага! Сериозно ли? Това беше много труващо. Саян ли е? И още 3 Championship Jewels. Още един и ще направим иконката. Саян, това беше много тъпо, хора. Но все пак. Нека пристъпим пак. Упс, съжалявам за тук скайп отстрани. И Барт. Това всъщност не е зле. Обичам, аз съм между другото хора сапорт и мид и горе-долу топ. Това е доста добре, Барт. И хора, вече можем да си направим иконката. Какво чакаме? Освен да я направя. Така. И ето е иконката. Ще си я сложа. Секунда. Така. И ето вече имаме иконката. Да продължаваме с още 7 кутии. Така, да видим сега какво ще ни спадне. И Ясу! What? Ясу, хора! Ясуко! Хора, Саян беше булшит, но Барт и Ясу, добре, вече не ми трябват тези джелове. Няма нужда да ми ги дава. Ясу, хора! Това е доста добре. Това е адски добре. Нека видим. И супер! Вилиам Вейгър! Аз мейнвам Вейгър. В смисъл, аз имам Лепрекон Вейгър, но няма проблем да си сложа този скин. За сега голям късмет имам. И още джелове, които не ми трябват вече. Може да спрете Рито да ми ги давате, ако не е проблем. Така. И Ушън. Хардгън Ушън. Не знам. Яка е скина, ама не харесвам АДЦ-та. Може и да го дизенчантна с още някой. Не да го дизенчантна, ами да го реролна. И още джелове. Ще е хубаво да ми даде такова. от онова, където
трябва да съберете 10 и ви дават там хекстак нещо. В смисъл, не знам дали сещате онова, което като съберете 10 от тях и ви дава хекстек Ани или хекстек такова. Малка, имам го, тъпо. Да, сетих се, за Gemstone говорех. Ще е хубаво, защото мисля да го реролна и да отворя още един кейс, защото като ви се падне Gemstone може да си вземете кейс и ключ за него. Нека пристъпим към следващия. Останаха още 3 без този. Така. И Barbarian Scion, хора. Barbarian Scion, за бога. За какво ми е Barbarian Scion? За какво ми е Scion? Защо Рито? Защо? По дяволите и още 3 джелела. Или там както се произнасят. Не знам как се произнасят. Още 2 кейс, хора. И треш! Deep Terror треш. Това е добре, може и да си купа се някога треш. Това е як скин, смисъл. Мен поне ме кефи. Радвам се, че ми се падат скинове, защото на приятел, когато направи кейс опенинг, му се паднаха от 7 или там 6 кейса, му се паднаха 5 чампа и една иконка и един скин, което беше доста троващо. И хора, с последния кейс за деня, нека видим какво ще ни спадне. И моля те нещо яко. Сега ако ми се падне иконка, хора, ще садна. И омага, с това ли приключваме Headhunter Mastery? Не, сигурно е як скина, ама аз не харесвам мастери. Сигурно още 3 такива ще ни даде. Да. И хора, така и не ни даде Gemstone, но все пак съм доволен от резултата. Даде ни Hard Gun Lucian, Мариус Владимир, Супер Вилиан Вейгър, този Headhunter Mastery, Hunted Maokai, Deep Terror Trash, Barbarian Scion, Bard, което е хубаво, Maokai, който го имам, Scion, което е тъпо, и Ясу, хора. Нека само... тук тя сега за какво да ги правя, смисъл? Тук мога да направя кей, всъщност. Нека направим този ключ. И мисля, че това ще е, хора, само може би някои неща ще реролна. Нека видим нещо дали мога да реролна. Бих реролнал и аз всъщност така и така. Нека видим кой скин ще ни се падне. И... Омага, бандито Fiddlesticks, се бати якото! Аз много обичам да игра с Fiddlesticks. Смисъл, хора, як е скина, ама просто не харесвам чемпа. И оринче сенс. Яко, найс. Хора, това мисля, че ще от този клип. Аз бях FarmMBG и до следващия клип. Чао!